Здравейте всички! Радвам се, че отново сте тук. Днес ни очаква много интересна сесия с господин Шарлопов. Сме го поканя. Вие какво правите тук? Аз очаквах, че ще имам 20 човека, с които да се говоря. Притеснихте ме, като напълнихте зала. Кръчми няма ли? Чалгаджи? Това е като пълен хотел. Скъсявам дистанцията, сигурно разбирате, обаче съм откровен. Преди малко казах на баща ми, той на 80 години. Тая вечер ще гледа нашите две дъщери, защото ние с жена ми имаме вечер след това. Казах, вижте, затова трябва да си ходите вече. От властта, от обществено-политически живот, защото тук хората се интересуват. Остава 7 часа и половина. Интересно ми е да си поговоря с вас. Моля да седна. Ама дали ще се виждам? Ай си остана прав това. Какво знаете за мен, не знам. Ще ви се представя с няколко думи, защото няма да правим презентации по теми, написани в... Предлагам ви да се поговорим за човешки неща, житейски неща, които съм сигурен, че за хора на вашата възраст са важни. Аз мога да кажа, че получих уроци в живота си. От този беловласия човек, от неговия баща, 95 годишна си почина дядо ми. Но общо взето съм отговарял на повечето въпроси сам. Сигурно се опитам да ви разкажа как е минала живота ми. Изобщо не за да си обяснявам нещо. Или да ви обяснявам нещо за себе си, ами да мога да ви провокирам да си отговаряме на различни въпроси, които аз съм стигал в годините за тях. Сигурно, ако на 20 години някой ми беше казал някои неща, които възнамерявам да ви кажа тая вечер, можеше живота ми да бъде по-различен. Или да се замисля върху някои неща, които са важни за всеки един човек, млад особено. Но не съжалявам, до време, да кажем, педалях, това съм се пообръснал малко, нали се вижда колко съм бял, нямам друг вид цвят коса на главата си. Поопреживях, повече коса баща ми има от мен, но да кажем, че не е толкова страшно. Казаха ви как се казва. 62-та година съм роден октомври 14, везна. Понеже ще говорим за живота, ще кажа, че имах шанс. Вие против това ли сте или сте за това? Да си говорим за живота, пречупен през мисленето на младите хора и бизнес ориентация. Какво ще кажете за така тема? Коректно, защото си говорим сега за маркетинг и тук. 4 въпроси може. По-добре лъжански, където той ми е комец. Ще ви говоря за други работи. Казах се, че съм почнал да правя бизнес на 6 години. Което разбрах скоро. Не съм го осъзнавал тогава. И сигурно ще ми кажете, какъв бизнес на 6 години в времето на комунизма. И бизнес, не? Значи, аз учих бързо. Баща ми, ако излъжа нещо, молбата ми е да дигнеш ръка и да поправиш. Учих бързо на времето, защото много ми се играеше. Значи, съм имал мотивация да уча бързо. И като се научиш, трябва да правиш нещо. Тоест, още тогава съм искал нещо да правя, а не да витая някъде. Понеже няма какво правиш на 6 години, реших да помагам на възрастните хора, които живееха около нашия блок, Младо Бургас. Там имаше малки къщички покрай блока, защото баща ми е номенклатура на ЦК и ние се явявахме актив тогава. И ходих, баба Синика и други такива хора възрастни. Аз съм купувал мляко,
носих им всеки ден. И те почнаха да ми дават по някоя вафличка. Аз съм доста ящен човек, това се личи. Почнаха да ми дават по някоя стотинка. Почнаха да ми дават плодове. И всъщност, това, че аз пазарувах за тях, абсолютно несъзнателно, не се знае всъщност колко несъзнателно, намерих моралната си мотивация и икономическата си мотивация да правя това нещо. И го правих няколко години. И бях щастлив, че имах стотинка в джоба, много обичах така да си ги чукам в престилката, да знам да са там. Обичах да се връщам вкъщи с нещо, което са ми дали, да го покажа на родителите си. Те, разбира се, ме мотивираха и ме поощряваха в тази посока. Тези стотинки ми показаха, че аз искам да съм значим в моите случаи. Почнах да търся други форми, които да бъда... Не съм мислил да бъда независим, защото на тези години да си независим е гениална мисъл. Пък аз не съм гениален, но съм прагматик. И почнах да връщам, да събирам стари акумулатори, да ги връщам на вторични суровини, да развъждам риби, да ходя да хващам пилета и да ги продавам на такива магазинчета между това. И всъщност се оказа, че почнах да ставам финансово стабилен. Разбира се, баща ме е контролирал, без тогава да разбирам много добре в коя посока, спукваше му от работа. Във всеки свободен момент, за уикендите не говоря, те бяха задължително свързани с работа. Тогава са ми дали явно първи урок, който, ако трябва да отида в края, ще кажа, че за мен успеха, имам претенция, че не съм най-големия неудачник в света, но нямам такива, как да кажа, нямам чувство от... не страдам от излишно тщеславие, нито имам комплекси. Тогава явно съм получил урока, че без труд нямаш никакъв шанс да реализираш себе си, което значи да успееш. Тези уикенди, за които говоря, вероятно ми дадаха втори урок. Постоянство. Което всъщност е второто важно нещо за мен. Защото без труд и постоянство резултата е шестица от тотото или наследство, или не знам какво, те наследства и шестици бързо свършват, ако нещо друго не ти се случи, изобщо мога да фантазираме много по тази тема. Пък и процента на успехите е малък. Което, да, не си заслужава да го коментираме. Появи се последствие. Идеята с амбицията. Защото това е третото нещо, което за мен изкристализира в моята глава. Труд, постоянство, амбиция. Амбицията в тези години за мен беше да продам акумулаторите, понеже бях музикален и свирих на акордеон, за да не уча солфеж, почнах да композирам. И изобщо в живота ми се развиваха така нещата, че трябваше винаги да намеря форма да изляза от ситуация и да се чувствам реализиран. Тоест да имам краен резултат. За мен това е един от критериите на това, което вие сте тръгнали да правите. Вие в момента учите, но всеки един от вас иска да бъде успешен. И сега ще избягам малко от личния си живот, за да ви дам един съвет, приятелски. Много е важно на вашите години да си отговорите на следния въпрос. Какво искам да правя? Сигурен съм, че няма може да си отговорите от първия път. Но ви препоръчвам съвсем приятелски, задавайте си въпроса, докато намерите отговор. Защото ако труд, постоянство и амбиция е едната страна, верният отговор на този въпрос, какво искам да правя в моя живот всъщност,
посоката. Ако хванете посоката, вярвам, и няма да бързате за това. Значи няма рецепт на колко години човек си отговаря на този въпрос. Аз си отговорих на 26. Само, че си отговорих не какво искам да правя, а какво не искам да правя. И когато казах на баща ми какво не искам да правя, човека ми каза, аз бях журналист до 89-та година. Той ми каза, добре бе, сине, не щеш да работиш в журналистика, ама какво ще правиш, каква пенсия ще получаваш? И аз му казах, виж, на 26 години пенсията не е тема, която ме интересува. Отговора, който си намерих, че аз няма да правя това, което правих до сега, и имам своята мотивация, значи, че всъщност е бил 50% от отговора на това какво искам да правя. Ще стигнем до това и пак ще се върна в личния си живот. Мечтаях да наследя баща си. Той се пенсионира като журналист, заместник главен редактор на Кооперативно село, кандидат на икономическите науки, написани книги, интересни. Не само за комунизма и социализма, а за сериозни теми. И всъщност той беше моят пример. И аз си казах, нормално е да го последвам. Българския и литературата ми бяха любими предмети. Отдаваха ми са хуманитарните науки, преди всичко математиката ми беше направо ад. Обаче оправих се. Що ми беше ад? Защото изискваше всеки ден допълване на знанията. А пък аз си бях артист още от малък и като пропусна нещо след това, просто докато възстановя връзката, ми беше трудно. И реших, че завършвайки руска езикова гимназия в Бургас, ще отида да ставам филолог. Защото филолога е нормално да получи една обща култура, след което да реализира в журналистическото поприще това, което всъщност е научил. Мечтаях за стикове, които да пиша на Царевец, композирах разни неща, изобщо весела работа. Почнах, завърших българска филология, бурен живот, разбира се, като студентския живот, добра практика. И стигнах до там, че започнах да работя като журналист в София. Работих 3 години, 86-та, 89-та, по едно време взех да списвам 2/3 от вестника. Питах баща ми, това нормално ли е? Той каза, изобщо това е абсолютно ненормално. Няма такова нещо. Подписвах се с всякакви имена в вестника. Защото не може да ти бъде името, ти нямаш право да се подпишеш 2 пъти с едно и също име в един и същи вестник. И се оказва, че пак съм намирал мотивация да получавам сериозни хонорари. И съм готов да напиша целия вестник от начало до край, за да може да имам финансова изгода от това, което правя. Пак на всичкото отгоре го правих и добре, за да ме търсиха. И защо влязах в една такава ситуация, където почнах да нарушавам всякакви журналистически правила. Относно хонорарите. Относно истинността на това, което пишех, се държахме по-различно от сегашните журналисти. Със сигурност. Защото вестниците бяха продадени предварително. Може би за това. И така стигнах до ситуация, в която ме възложиха да напиша книга. Бях на 25 години. Художествена документалистика във връзка с едно предприятие в Нови Искър, съвсем близко до София. И аз като я метнах тази книга, затворих се за месец и половина в една квартира в град Нови Искър, дори това работих 2 месеца и половина в библиотеки, събирах литература, сглобявах основата. Заключих се в една квартира и за 1 месец и половина написах. След което за 1 месец я издадах. Да, ама книгата излезе. И отивах си, получавам хонорара. И платиха 2500 лева.
моята оценка за моя хонодар беше по-висока. И питах в профиздат, що им плаща 2500 лева? А ми казва, това е най-високата тарифа за този жанр. Аз казах, окей. Взех си книгата, върнах се и казах на баща ми, баста! Аз не мога да пиша всеки месец по една книга и да я издавам. Което значи, че не мога да живея добре. И всъщност на 26 години си отговорих на въпроса за какво съм ходил с тези бурканчета по махалата, за какво съм ловил пирета, за какво съм развърждал риби, за какво съм връщал акумулатори, за какво като студент съм правил по 4 бригади като командир на бригада цяло лято. Хората ходят на плажа. И за какво винаги съм имал пари, които са направили финансово независимо. Даде ми един урок баща ми. Пропуших. Не мога да се спомня коя година. И му казах, пуши гарда. Обаче опитах Малборо и да кажем, че ми допадна повече. Така бе, човек, аз пуша Малборо вече. Пия Джони Окър, Ред Лейбъл. Блек не знае, имаше ли, нямаше ли, ма Ред беше това, което пивахме на време на време. Нещо няма ли да повишим издръжката? Той каза, виж сега, аз съм ти дал пари да пушиш арда, което не съм съгласен, а що му правиш? Прави си. И да пиеш ракия Гроздова от академик Неделчев, пазарджишкия. Ти като искаш да пушиш Малборо и Джони Лока, бачкай, прави какво щеш. Тогава разбрах, че всъщност нещата стоят по един особен начин. Да стигна до там, за да съм независим. Изцяло. Последният урок негов, който беше малко преди написването на книгата, той имаше кола, Жигули. 2608 номер, бяла кола. Страшна. И аз от време на време му казвам, дай да отида до петък, събота до някъде, защото млад човек караме се кола, нямам пари за кола, какво правя? Даваше ми, в един момент точно си бях направил един купон, не мога да спомня къде, и почти се бях качил на колата, без да го питам. И като му казах, дай ми колата, че заминавам за ЕДКС, той каза, извинявай, но имам други планове. Просто в секундата, в която ми го каза, аз реших, че след 3 месеца аз ще имам собствена кола и я имах. И беше червена, и номера беше 0909 и беше вала 1500, господин Шаротов. И така, говорихме за труда, продавал съм вестници, били мои, всичко. И когато напуснах журналистиката, като отговорих на баща ми, че на 26 години въобще не ме интересува колко ще ме е пенсията, днеска също не ме интересува. Особено. Разбрах, че съм на улицата. И излязах там. Имаше тогава младоженчески заеми. Това беше по времето на първата ми съпруга, това е втората ми съпруга. Имам 2 прекрасни дъщери от Бояна и една дъщеря от първата ми съпруга. Изобщо 3 дами са прекрасни, единствено кученци имам вкъщи мъжко и то се оказа гей. Господ вероятно иска да ми каже нещо, но какво ще ми кажеш? Сега една котка донесах мъжка, ще ли да я кастрират, защото темата е страшна. Да. Направих първата си, излязах на частна практика. Каква частна всъщност? Защото не знаех къде отивам. Но трябваше да изляза на улицата. Връщам се на въпроса. Какво искам да правя? Отговорих си какво не искам да правя и не знаех какво ще правя. Което всъщност е пак напредък. Но знаех, че искам да живея добре. Което е още 25% от отговора. Защото тогава може да се зададе въпроса как. И естествено на 26 години, първа сделка, туш. 5000 лева младоженски заем ги загубих за 2 месеца. И ги загубих що? Защото получих следващия урок.
че за джентълменска оговорка трябва двама джентълмени. Един не стига. Аз се опитах да бъда джентълмен, човек е срещу мен, Пламен Радковски се казваше, директор на Теледимпекс, организацията, която купуваше филми за телевизията, поръча ми новогодишен календар да му направи го перфектно, повярвайте. Дадах си парите на печатари, на тоя, на оне, на картон да купя и отивам да си получа аванса от бъдещия календар. Той казва, извиняй, бюджета свърши. Как свърши бюджета, бе, човек? Нали ми поръча? А той ми казва, къде пише? Тогава разбрах, че всъщност тази работа не е като оная. Изпих няколко бутилки ракия Гроздова и се каза, пич, оне беше прав с пенсията, дет беше у вас. Но ти няма да даваш. Няма да даваш, ма като изпукахме заема какво време. Добре, че бях си платил едно офисче на улица Владайска. За една година бях платил 1200 лева от петте, та да има поне къде да си пия ракията и да няма и срам да се пребера вкъщи. Улица Владайска. За една година бях платил 1200 лева от петте, та да има поне къде да си пия ракията и да няма и срам да се пребера вкъщи. Пак късмет. Има Господ да знаете. Не съм го виждал, обаче съм сигурен, че интуицията трябва да подсказва кое е онова, което е правилно човек да направи, кое не. Сигурен съм, сега си мисли, че съм полуидиот. Не съм. Интуицията е тук. По-късно, когато разбрах какво значи тя, и нарочно правих така, че понякога не съм слушал интуицията си, да видя дали ще сбъркам, задължително. Но съм пробвал с малки неща, за да съм сигурен, че няма да стане голям. Но това е вече урок за следващата ни среща. Тя не е за тая, защото тя е малко по-особена материя. Направих първата си успешна сделка. Продах 50 тона хартия, остатък от гара Искър завода за хартия, остатък от износа за Ирак. Обаче, този път нямаше дай да видим. Не видях хартията, пипнах я, затворих я в един склад, намерих парите, сложих охрана, върнах се, организирах транспорт Топов и свърших всичко така, че спечелих 57 000 лева за един ден. Няма да ви опиша как се чувствах. Рокфелер, сигурно, просто... Това всъщност ме накара да повярвам, че аз мога. Защото до тогава имах самочувствие. Справил съм с много неща. Обаче нямах един такъв аргумент, който да ми даде мотивация да вървя напред. Занимавах се с всякакви дивотии. До 1994 година. България тогава беше друго време. Вие не го познавате. И по-добре. От една страна имаше пазар, преди да преберат парите на хората през банки, инфлация и така. Но нямаше стока, което е чудесно. Значи пари има, стока няма. Какво да пуснеш на пазара, всичко е чао. Което си е добър бизнес. Правил съм всякакви операции, без наркотици, проституция и оръжие. Всичко останало просто ми е било в полицейството до тогава, докато разбера на къде искам да се ориентирам. И когато всички почнаха да правят това, което правих, търговия, си казах, окей, това не може да продължава вечно. Всички да правим едно и също. В такъв момент сега ще казваш, кое е онова, което другите не могат да правят, 10 години ще имам предна. Казва се, че е индустрията. Аз, филолога, каква е индустрия, бе, хора? Но труд, постоянство, амбиция. В 1995 година създадах първото си индустриално предприятие. Под марка Royal Cake произвеждах кексове, рола,
блатове за торта и каквото не искате. В една линия откраднах един датски технолог, не съм го откраднал, платих му. Понякога, което не става с пари, става с малко повече пари. И датчанин реши, че ще напусне Дания и ще дойде да работи в България за българите. Усвоихме технологията, създадахме собствено ноу-хау. Първа линия, втора фабрика в Томсън, гара Елимпелин, гара Своги, извинете. Фабрика в Русия и станахме най-добрата фабрика за производство на пандишпанови продукти в Източна Европа. Спукахме ги. 85% пазарен дял в България, 48% в Румъния, 27% в Сърбия и над 10% в Русия, което, извиняйте, просто си е чудо на чудесата. Някакви българчета. Да, станахме марка, но минаха 6-7 години. Продукта почна да остарява. Тук е момента да кажа за интуицията. Изобщо не съм знаел какво е това продукт, колко години живее, за какво става въпрос, кога остарял, кога се подмладял и така нататък. Това бяха теми, които нито съм чел, нито не е имало кой да ми каже. Но усетих, че е време да излизам от този проект. Кога? Като съм на върха. Защото след върха, какво следва? Няма само така, не може толкова щастливи работи, не мога да прави човек. Хубаво ще продаваме. На кого? Как става тая работа с продажба? Аз не бях чул какво е това ескроу сметка, какво е това EBITDA, какви сте. Въобще нямах никаква идея какво става в този филм. Питайте Лъжански, той ще ви каже, че не лъжа. Да, обаче, много бързо се научихме. И продадахме този бизнес на Чпита, стратегически инвеститор. Вие сигурно ги знаете, круасани произвеждат и бейк ролс и така нататък. Те купиха двете ми фабрики в България, без руската, на показатели, които тогава бяха адекватни за телекомуникациите. Например, 8 пъти и половина EBITDA. И аз си казах, бе, чай, Шарлопов, ти как е мислиш тази работа? Ами стана интересно. Междувременно бях направил фабрика за френч фрайс в Белчин бани. Междувременно бях купил Девин минералната вода от Младен Михалев Маджо. И от нула този бизнес в момента е с 34% пазарен дял. На толкова го и продадах преди 3 години. Що? Защото пак бях на върха. Що се боря с Кока-Кола, бе, приятели? Па нека се борят австрийците. Какъв е изводът? На върха излизай. Ако не направиш този бизнес, който правиш, се не е. Това е вече друга тема. Хубаво, аз шило в турба не стои. Продавах картофите, продавах водата, продавах роял кейк. И какво да се пенсионирам? Жена ми се ме питала, бе, жена, ако се върна вкъщи, как става работа? Тя казва, аз нямам нищо против, ама всеки ден ли? Това е една друга тема. Как хората трябва да могат да си останат интересни по-дълго време. Това е друга тема, но със сигурност не е ръка за ръка, everyday 24 часа. Това не е така. Просто трябва да имаш кауза. Тогава партньорите, и ако уважават каузите си, ако не е една, тогава е по-интересно да живееш заедно. С някакво. И така, отговорих се на въпроса, ами сега какво искаш да правиш? Защото искам да ви кажа, че индустрията я правих с огромна жар и план. Да наредиш 150 метра машини, една след друга, 50 машини и да видиш как пускаш от единия край
20 суровини и излиза готов продукт, това е уникално нещо. Поне ми беше уникално 10 години. После реших, че не мога да произвеждам кексове с консерванти и захар, че съм на върха и трябва да бягам, че водата съм на върха и трябва да излизам, че картофите съм на върха и трябва да излизам и го направих. И когато си зададах въпроса, изпаднах в криза, буквално. Първите 2 месеца бях в шок, защото аз съм свикнал, сутрин като стана, получавам 30 СМС с оборотите на фабрики, на заводи, на ресторанти, за тях ще говорим малко по-късно. И аз веднага си правя преценка къде, какво е необходимо да се случи, за да може нещата да бъдат добре. Пия 2 кафета, двойни дълги, с 5 цигари и тогава влизам в час. Иначе изобщо не мога да вляза в час. Да, обаче, като няма телефони, какво правим? Пием двойни кафета, не 2-3. И като се нащърбиш след 3 кафета, какво правиш? И изпаднах отидеш в фитнес, окей. Изпаднах в лек стрес. И тогава седнах по същия принцип, който си споделям с вас. И си казах, какво искаш да правиш, бе? И си отговорих. Искам да правя услуги. Що услуги? Защото в услугите хората идват при теб да си остават парите доброволно. И ако услугата ти е добра, те хем ще платят, хем ще са доволни. А в индустрията е точно обратното. Всеки търъчка от всякъде. Търговците искат по-ниски цени, доставчиците по-високи, работниците... И става едно чудо, дето не искам да обяснявам. Банките и така нататък. И ти си по средата. И почнах да инвестирам в услуги. Направих една малка хотелска верига. Тя не става за един ден. Аз си бях купил хотел Мургаец на Пампорово, още като бях собственик на Девин, за да си намирам още работа в планината. После си купих и хотела в самия град Девин, да може да ме е по-близко до завода. И това е началото на хотелиерската ми кариера. След което съзнателно направих Янтра в Търново и сега направихме с жена ми, искам да ти благодаря тук, казвам с жена ми, защото тя ми помага във вътрешния дизайн. И детайла на вътрешния дизайн, което е много сърткава работа. Успяхме да направим парк хотел Пирин в Сандански. Ако имате време, ако имате възможност, там не е чак толкова скъпо, плюс това ви. Нали се разбрахме, че ще пачкате. И така. Мисля, че е добре да го видите. Това е отговор на въпроса in general. На мен какво ми е добре? Чак тогава си отговорих. На мен ми е добре да създавам от нещо грозно, нещо красиво. И това е смисъла, който на 42-3 години осъзнах. След като се запознах с жена ми преди 8, тя явно ми е отключила нещо в мен и аз започнах да виждам от една грозна поляна, виждам как да стане нещо, което да е завършен продукт. Разбира се, за това се иска опит. То не става така. Но аз ви споделям тези неща, за да може всеки един от вас леко да намери нещичко от това, което ви разказвам за себе си, защото това съм убеден, че е така. Връщайки се към принципа, ще добавя още нещо. Труд, постоянство, амбиция, позитивизъм. Това е ново нещо, което съм го добавил в онова, което наричам формула на успеха за мен. Може би други хора ще ви кажат друго. Аз казвам за мен коя е формулата. Позитивизъм, защото в нас живеят задължително дявол и ангел. И от нас зависи превес на кого ще дадем. Съветвам ва съвсем приятелски. Обърнете се към ангела. Защото негативизма изяжда първо вас и след това изяжда всички около вас. Без да го разбирате. Научете се да се радвате на това, че заспивате, да се радвате на това, че се събуждате, да се радвате на подадената чаша мляко или купения вестник
Просто се радвайте на живота. Защото ако отидете в негативната посока, вечно нещо ще ви пречи. Пречи ви, що са ви дали вестника с мачкан край, що чашата е била полупразна, знаем до това, нали? Кой искаме да кажем? Защо другото било еди какво си, що не е имал повече, що това и що това. Това са глупости. Задайте си пак въпроса тогава, кое ваше да направи щастлив? Щастливи. И преди да ви помоля за въпроси и да ви доразкажа още няколко неща за кошницата и яйцата, ще... първо за яйцата ще почнем. Никога на един крак. Никога. На един крак стол стабилен няма. Винаги, ако правите собствен бизнес, диверсифицирайте риска, защото особено на нашите географски ширини, както си седим сега, утре не е ясно някой как се е събудил, какво решил и нещата, т.е. живеем в една не много стабилна среда. И скоро няма да живеем в много стабилна. Вероятно, вие като вземете властта в България, дай Боже да стане по-скоро, тогава нещата ще бъдат по-стабилни. Сега не са все още. Ни Европейски съюз е важен и нищо, нали виждате какво става. Затова диверсифицирайте. Един стар арменец, Гариб, продаваше риба. Често си говорих с него и той, даже баща ми не знае тази история. Той ми казваше, моето момче, де ма гледа, че продавам риба. Аз преди 45-та година баща ми беше един от богатите хора на Бургас. Ама, нали знаеш? Ама вика, в момента риба да продавам, пак ще я продавам най-добре. И те моля да запомниш, че никога не трябва всичките си пари да ги слагаш на едно място. И да запомниш още нещо. С 5% от парите, които имаш, може да си купиш кола. С 10% от парите, които имаш, може да си направиш дом. Останалите пари ги разпредели на 3. Недвижими имоти, пари кеш и злато. Тогава, какво съм разбирал от тези риби, от тези злата и от тези чудеси, изобщо няма да коментирам днес. Но аз всеки ден, когато дядо Гариб викаше риба продавам, защото така се продаваше едно време. И аз викам баща ми, много ми са пари, бе. Какво ми са пари, аз взех да света по едно време от риба, но исках да отида да си поговоря с този старец. Защото съм чул нещо, което ми се е видяло разумно. В потвърждение на това, което ви казвам, освен хотелите, защото нали хотели, добре, се прави хотел в Германия в момента, после почваме Гърция, имам още няколко спа дестинации в България, които аз инвестирам само в такива работи. История, спа, wellness, етнография, Боженци имам. Прекрасни къщи. Аз съм жител на Боженци, между другото. Може би единственият софиянец, който, не е софиянец, софийско жителство имаше едно време. Вие тези работи не ги помните. Баща ми ще да получи инфаркт, като вземе такова, но аз го взех от него и така. И аз си смених жителството и станах жител на Боженците. 8-я. То няма повече. 8 ме любимо число. Един приятел века, ти луд ли си? Не бе, не съм луд, що съм луд. Колите ми се водят на софийските ми фирми, т.е. софийски номера. Това, че личната ми карта е село Боженците, Габровско, мен ме мотивира, защото на мен не ми е приятно аз да съм 2 милиона 158 хилядния жител на София. Това не ми доставя удоволствие. Искам да съм 8-я жител на Боженци. Били ли сте в Боженци? Да. Добре, повечко да отидете да погледнете. Това са уникалните неща на България. И всъщност завърших нещата заради кошничката, след като съм влязал в услугите, хотелски бизнес, ресторантьорски бизнес, без никога съм бил ресторантьор. Що ресторанти? Всеки ден получаваш какво? Кеш. И
луксови. Що бе? Защото в криза, какво се прави? Купуват са тачите. Идете да погледнете моя магазин на Народно събрание. Това е първият бутик на Шопар в Източна Европа. Значи пак трябва духа, и трябва лице, и трябва концепция, за да можеш да тръгнеш, да правиш нещо, което е следствие на концентрирания опит, който се натрупва в годините. Накратко ви разказах моята история. Сигурно ще ме питате от тук нататък какво. Още не съм излязал от фазата на услугите. Има. Мислил съм си. Какво става при положение, че изляза от фазата на услугите? Или загубя интерес, което също е възможно, защото в бизнеса има такива цикли. И те са на около 10 години. Когато нещо ти омръзва и след това правиш нещо друго, което е доста по-различно от това, което си правил преди това. Не ми остават много възможности, освен политика и финанси. Но в момента нито едното, нито другото са ми при сърце. Питах жена ми преди известно време, какво мислиш бе тази политика? Молец. Като знам какъв си честен човек, ще ги изпотрепаш парламента, което значи, че по-скоро те ще отрепат. И аз казвам, права си, благодаря ти и за сега приключваме този филм. Но аз все пак си задавам въпроса. Ами след това, какво ще искам да правя? Тоест, аз вече имам изградена култура да си задавам този въпрос. За да може да ми бъде весело, да се чувствам мотивиран, защото само мотивираният човек не чувства умора. Ако си мотивиран, може да работиш 12 часа, 15 часа, 20 часа, 48 часа и няма да почувстваш този негативизъм. Ама тази работа. Ако те карат да правиш нещо, което ти не искаш да правиш, пак се връщаме към въпроса, какво искам да правя? Тогава шанса да кажеш, че си изморен го няма, защото ти правиш това, което искаш и резултата неминуемо ще се появи. Аз приключих с това, което смятах, че трябва да изподеля. Моля ви, задайте ми въпроси, каквито желаете. Ако е възможно, без влизане в сухата материя, защото аз подкарах разговора в друга посока. Ако не, може и суха материя. В икономиката казва, че безплатен обяд няма, така е. Искам да ви питам, коя е най-голямата грешка, която сте допуснали в живота си до момента и се умяхте ли да я поправите? Много коректен въпрос. Допуснах една голяма грешка. И скоро време разбрах, че в скоро време, преди 1-2 години, се сетнах, че всъщност моята грешка е било, че правя априори неща за много хора. Няма такъв филм. Библията пише. Докато не ти поискаш, не даваш. Аз знаех това, но понеже си мислех, че трябва да направя добро за един, втори, трети, пети, десети, 20 близки, роднини, колеги. Всъщност съм сигурен, че съм направил най-много милионери в България. Аз. Сигурен съм, но няма да спомена имена и няма да казвам бройка. В един момент се оказа, че живота ме опляска. И аз разбрах, че както е вярно, че ако не ти искат, не давай, защото разглезваш от срещния. Не е въпросът дали можеш или не можеш. Въпросът е, че не трябва. Защото изкривяваш представата на отсрещния човек за реалния живот. И не е виновен той. Затова си виновен ти. Това по моя оценка е най-голямата ми грешка, която съм допускал до момента. Ти ми зададе и втори въпрос, или допълнение, как съм я решил ли? Ми как? С много мислене, бе, човек. Значи, трябва да се анализира всичко това, което се случва. И няма нищо страшно от това човек да не спи 2 часа през нощта, да стане да изпие едно малко уиски, спура с цигара или няма значение с какво. Но трябва да се мисли. Защото за ваша информация, вероятно вие знаете, човешкият мозък е единствената материя в човешкия организъм, която не се износва от по-голяма употреба.
Всичко останало се износва. Мозъка? Не. Така че няма нищо страшно в това да се мисли. Аз ви го препоръчвам. И ви препоръчвам още нещо. Самокритика. Сигурно ще ви прозвучи така менторски. Какво е това самокритика, бе? Много важно нещо. В момент, в който се случи нещо с вас, няма да си заравяте главата в пепел пред няколко, за да не се унижавате. Но като се тръпнете настрани, първо се замислете къде допуснах грешка. Това е онова, което развива мисленето, това ви дава възможност да си правите една бърза психоанализа на себе си и да вървите напред. Сега, ако има някой топан, който не може да се зададе това въпрос, това си е негов проблем всъщност. Много вечер. Добре. С моят въпрос не искам да се конфликтувам с вас, а по-скоро да ви провокирам. Казвате, че искате България да стане по-стабилна държава, да се оправи. Как мислите, че се случи това, ако всички следват ваши примери, развиваме бизнес, като даваме рушвети на печатари, директори, на хора? В условията на комунизма беше опасно да даваш рушвети. В условията на демокрацията аз рушвети не давам. И искам да ти кажа, що? Защото знам какво искам. И отивам там, където трябва, подготвям. Сигурно ти звучи малко не съвсем. От 1995 година, уточнявам, аз рушвети в България не плащам, откакто съм излязъл от търговията и съм влязъл в сериозния бизнес. Защото ако трябва да плащам за нещо на някой чиновник, това значи, че аз отивам да крада. Аз не мога да гледам себе си в огледалото. Жена си, родителите си, ако съм крадец. Ако ти провериш малко по-вечко, как да кажа, ако попиташ тук-там, за мен, аз съм известна кратуна в България, те ще обяснят, че аз знам винаги какво искам и отивам и поставям така нещата, че да няма нито държавата загуба от това, което искам, нито моя бизнес да бъде нарушен, т.е. да имам възможност да правя бизнес, но не с цената на нарушение. Какво е рушвета, бе, приятел? Кажи, какво е рушвета? Рушвете да накараш някой да използва положението си. Да. Така че ти помогне, без да си го е служил. Да ти помогне ли? Също да плаща. Тук имаме разминаване. Рушвета е онова средство, което е прави помощ в кавички, окей. Но помощ, рушвет за помощ, няма такъв филм. Рушвета е стъпката към престъплението. Икономическото престъпление. Що да дам рушвет аз? Не говорим за комисионни, извинявам се. Има разлика огромна. Аз съм плащал комисионни законно. В милиони. Законно. А не под масата в куфърче. Защото това значи, че ако има под масата куфърче, някъде по трасето има нещо, което не е чисто. Аз искам да спа. Спокойно. За това, което казваш, България виждам друга. Виждаме, 20 години ми писна да виждам все хоризонти, които са все позитивни. Да се оправим сега, айде пак нещо. Айде малко, айде нещо. Обаче после си казах, ко гледам аз сега тия крадливи политици? До един крадливи. Върши си работа, защото в България всъщност има един негатив, който трябва да стане позитив. Страшна завист. Няма почивен ден. Окей. Прави коректни неща, от завист другите ще почнат да правят като теб. Успявам. Много ми хареса отговора. През седмицата много говорихме, понеже всички хора тук са или в началото на своя бизнес и искат да започнат да правят нещо. Говорихме за това как да си изберем партньор в бизнеса, подходящите партньори, съдружници и така нататък. Искам да знам вие какво мислите за съдружието. Имате ли хора, с които работите заедно в съдружие? Много внимателно. Трябва да подхождате към този въпрос. Аз мисля, имал съм съдружници. Да.
и съм приключил бизнес отношенията си с тях коректно, като съм продавал бизнесите, които сме правили заедно, а не с оръжие. За радост, в такива моменти хората стават особени. Хората стават особени в момента, в който се губят пари. Понеже и това съм го виждал по време на руската криза, 1998 година. Тогава си казах, Шарлопов, излизай от бизнесите, продавай ги, плати си на съдружниците. Аз винаги съм бил с мажоритарно участие. Винаги. Мисля, че ти дадах отговор коректно на въпроса. Ако правите съдружие, първо преценете с какво вашия партньор ви допълва. Ако няма с какво, за какво ти е? Второ, пробвайте го преди да станете съдружници, как реагира в тежка ситуация. Инсценирай го, губиш пари или правиш нещо или някакъв сквиз, да видиш има ли характер или не. Защото хората се подгъват изключително бързо в тежка ситуация. Повечето, не всички. Трето, например, ситуация, в която да видиш как е с парите, в смисъл. Това са важни неща. Ако на тези три неща теста излезе успешен, по-скоро почни да четеш зодиаците. Това въобще не е майтап. И когато прочетеш малко в тая посока, ще видиш кои зодии с кои биха могли да се пасат. Аз знам с коя зодия не мога да работя. Имам 30 опита, тотално неуспешни. И затова вече питам. Служителите ми даже знаят и имам една-две. Кажете коя е зодията да се направи. Не е удобно. Не е удобно просто. Мога ще кажа после, като излезем отвън. Има такава. И вече и моите колеги питат новоназначени зодия. Като чуя тази зодия, просто темата приключва. Да, наистина. Наистина. Мисля, че има един готвач само в ориенталския ресторант в Кемпински, който пуснахме съвсем скоро. Аз забравих да ви кажа, ресторантите казах ли? Не. Хоби. От хобито се правят най-добре пари. Тематични ресторанти в София. Ресторант Компаре, знаете ли къде е? Да. Ресторант Москва, знаете ли къде е? Да. Легия 2. Да. Ресторант Истанбул, знаете ли къде е? Ориенталския в Кемпински. Следват сръбски, сега го изучавам, и немски. Може би малък български, малък, защото ние сме си малата трака. Направих един български ресторант в Москва. Добре, че го продадах. Добре един руснак и ми каза: господин Шарлопов, не е тут ресторант на Равница. Я викам, не тоже. Той ме поглежда и не борише. Аз се разбрах, че съм го подал. Добре. И го подах добре. И ми платих. Ама имам опит в Русия, че има още една фабрика за продаване. Там, ако искаш да я продам на теб. Към услугите съм се ориентирал. Окей, браво. Малко инвестиция, добър кеш, браво. Ще правим и едно нощно заведение, един ретро-бар. Вчера подписах договор с Червения кръст, тая сграда до Орбита, горе до Кемпински. Много много голямо помещение. Искам да направя, може би с дългия слави, но не чалга. Ретро нощен клуб, което е идея. В парк Алпин работя в пиано бар, правиме заедно с Румен и Радо, едни музиканти, които бяха в Изток, бяха в още няколко места добри и искам да направя пиано бар, темата ретро въобще да я разгърнем в малко по-сериозен вариант. Така, кой беше въпросът? Извинявай, че аз с тези ресторанти се отвлека. Съдружниците. Нали ти казах? Пробвай го тези три неща, това е моят опит. Виж зодиите и знае още едно нещо. В една фирма трябва да има лидер. Ако той е лидер, а твой е съдружник, няма нищо страшно. Ако ти си лидера, бъди лидер. Но фирма без лидер не става. Това не значи да чукаш на
масата и да му казваш на съдружника кликни, сипни. Не. Тук става въпрос за носене на отговорност. И ще ви помоля да запишете едно име. Робин Шарма. Това е нещо, което ми повлия в последните 3-4 години. Четете Робин Шарма. Има въпроси, на които ще си отговорите, ама ако си ги задава. Само това условие. Благодаря ви. Други въпроси към мен. Здравейте. Искрено ви поздравявам за Робин Шарма, аз също го обичам. И в този дух ми е въпросът ми. Много обичам една мисъл, която казва, че животът се измерва не колко дъха се направил, колко пъти и колко момента дъхът ти е спирал. И искам да ви питам, дали при вас има такива моменти, когато ви е спирал дъхът, дали сте събуждали нощем от някаква гениална идея, дали сте скачали до върха на блока, някакви такива моменти. Много ти благодаря. Много хубав въпрос. Един човек без мечти, той е свършил. Един човек, който няма кауза също. Един човек, който не му е спирал дъха, значи по-скоро още не е разбрал какво е това да се живее. Спирал ми е дъха, да. И то не е веднъж. Последният път, когато ми спря дъха, беше в град Априлци, в България. Не знам дали сте били там. Не само ми спрядаха, но и на жена ми спрядаха. И почти ми се подгънаха краката, защото за първи път усетих, че нещо ме стиска много здраво в интуицията. Там също ще правя нещо интересно. Защото гледката, която е там, ионизацията на въздуха, която е в Априлци, е мано стара, няма такова място в България друго. На мен ми спира въздуха тогава, когато интуицията му удари толкова здраво, че усетя, че аз нямам право да спра, а трябва да продължа. Така ми се случи и в Германия. Купих един хотел в град Фройденщат. Купих го по снимка. Всъщност не го купих по снимка, капарирах го по снимка. И отидах на 3 септември миналата година да видя какво ще купувам, защото го купих, за да го продам. Такъв лев отгоре, окей, няма нищо страшно от тази спекулация. В момента, в който отих пред хотела, така ме изтреска интуицията, че щях да падна пред хотела. И в момента го реновирам. Значи има такива неща, които са ме карали да... Красотата. Това е онова, което ме кара да ми спре дъха. А има неща, които ме карат да ставам нощен. Със сигурност. Бояна е тук и може да потвърди. Аз често се събуждам през нощта, пускам телевизор и без говор да ми събудя жена, защото тя е доста по-мала от мен. Доста, 15 години голяма работа. И защо да я нарушавам съня, пък не ми се става, пък нещо не знам какво точно трябва да направя и докато разбера какво трябва да направя, преди да сляза долу в хола да си пия кафето или да си мисля, да си рисувам, аз много обичам да рисувам, там мисля какво правя. И това е в две ситуации. Когато нещо ми се роди много, много идиотско в главата или когато има криза. В момента аз ставам почти всяка вечер. Защото усещам, интуицията ми подсказва, че ще тресе тук здраво. Както ще тресе в целия свят, но тук ще е пак по-български. Няма криза, на другия ден каже, оле, мале, какво стана? Това номер сме го играли. Аз от няколко години работя по една тема. Жена ми естествено ми казва, че съм луд, но тя почна все по-рядко да ми казва, че съм луд. Което значи, че вече е получила достатъчно аргументи в посока на това, че знам какво правя. Само една дума ще кажа по тази лудост. Това е една бъдеща моя, не бъдеща ми, това е настоящата ми идея, която работя много сериозно върху нея и мисля, че до година ще има успех. Става въпрос за женски оргазъм. В света мъжете изобщо не са ми тема, ние сме прости системи. Тази тема не стои за мен. Таргета са ми жените от 25 до 85 годишна възраст, което значи сериозен пазар. Жените имат сериозен проблем с оргазмата. По много причини. Нямам предвид присъстващите. Ами, погледни ги, бе, брат, ходят като турни облаци. Що? Не само в България. В Европа.
Навсякъде. За България не говорим. Тук ги направихме многомашиннички, любовници, перачки, гледачки, гладачки. Кой не ги направиха българските жени? Ева лъжени, свалям ви шапка, нали, просто такива издръжливи същества нема в света. Само да питам нещо, някой ще ви помага ли или вие само? Номер е да решат този въпрос без контакт. И аз ще го реша. Ще ви кажа само една част от това, върху което работя 4 години. Защото е ноу-хау. А и не струва ефтино, това, което работя. Ще кажа, че ще атакувам сетивата плюс определени точки. Мисля, че ме разбра. Сетивата. И аз работя по тези въпроси и смятам, че до година ще имам краен продукт, който мисля, че ще направи, айде да не казвам революция, защото аз не съм чак такъв революционер, но мисля, че ще реши един сериозен въпрос на европейските и на световните жени и ще ми направи добри пари. Коректна ли е отговор? Коректна ли е отговор? Надявам се да не добавя никой. Комплименти за вашия стил. Определено ми допадна начин, по който представите вашето виждане и усещане и бизнес усещане. Аз имам един изключително личен въпрос и не знам дали е необходимо да ми отговаряте. Как да не В смисъл, може да изберете да не ми отговаряте. И то е дали сте масон и защо принадлежите някакъв такъв вид общество. Успех ли е принадлежността към дадена общност, която има, така да кажем, сходни интереси? Може ли жена ми да ви отговоря на това? Не се притеснявайте. Не, за масонството тя ще обясни сега един случай. Аз не ще ви бъда. Няколко години може би го преследват двете ложи масонски, защото в България, както всичко е добре и две масонски ложи. Може в три вече, да. Тогава две. По-силно. И всъщност знаеш, че аз се притеснявам да говоря пред толкова много хора. Истината беше, че той им отказа, т.е. не им отказа. Каза, няма проблем, ще стана масон. Въпросът е обаче аз да съм най-отгоре. Понеже жена се притеснява, ще кажа точно. Заклещиха ме от двете страни, жена ме там. Така, ви се, ти трябва да станеш масон, ти това. Така, аз викам, вижте го момчета. Аз харесвам вашата идея. Обаче аз съм свободен орел. И съм много дисциплиниран. И ще дойда в някои от вашите ложи и половината ви братчета и сестричета ще ги омам още на следващата седмица, защото те са кръци и мошеници, нали ги знам да видим. Викат, чакай сега, нашата ложа е по-добра, други вика, нашата ложа е по-добра. Аз викам, окей, разбрах, че по този начин няма да стане. Казах, вижте, ако си търсите велик майстор, аз съм. Ако не ме занимайте. Но много бързо се израствали в нашите ложи. Не бе, вие не ме разбрахте. Ако се търсите велик майстор, аз съм. Ако не, оставете ме да си гледам какво е нужда. Отговорът достатъчен. Благодаря. Не членувам в тайни общества, явни общества и политически партии. Благодаря. И не е лесно да правиш бизнес без да членуваш никъде, да знаеш. Ама е по-спокойно. Добър вечер. Темите с масоните оргазми са интересни, но искам да попитам нещо по-практично. Но не са свързани. Някакъв пъти казахте да се откажем или да сменим бизнеса, когато сме на върха. Как се разпознава, че човек е на върха? Какви са индикаторите да усетим, че е време да сменим сферата? Коректен въпрос, който със сигурност е свързан до някъде с интуицията, но не само, това са чисто икономически закони. Значи тогава, когато усетиш, че инвестираш в нещо, няма да го определяме, което за всеки бизнес става. За всеки бизнес важи. Когато инвестираш
до определена степен не развиваш бизнеса, запомни числото 8. Тогава стигаш почти тавана преди следващата фаза. Това се разпознава, когато трябва за да отидеш в следващата фаза да инвестираш много сериозна сума. Тогава трябва да прецениш, искаш ли го или не. Значи върха се усеща тогава, когато в бизнеса си вкарал толкова средства, че той от само себе си, не от само себе си, няма такъв бизнес от само себе си, значи той върти на сериозни обороти, но за да може да завърти на много по-сериозни обороти, трябва да отидеш на сериозна инвестиция. Говоря за национален бизнес, а не за регионален. Но понякога е регионалният бизнес и той важи, за него важат същите правила. Разбираш ли ме? Аз мога и така. Гледам, че въртите нещата по числата. Числото 8 е така символ на успеха. Да. И да завърши най-завършеното. Да. Така. Интересувате си от зоди и такива неща, свързани с астрология. Какво ще кажете за числото 13? Какво да кажа? Някаква измислена работа, която, да кажем, хората са създали, че числото 13 е щастливо. Това е на база на фаталното число 13, веднага антипода. Това ще кажа за 13. На мен ми е любимо число 8 и аз си го имплантирам, то ме успокоява. Искаш ли да знаеш номера на автомобилника? Колко? 6 се усписа. Искаш ли да знаеш за точно число така? Освен, че ми е любимо число 8. За да имам един ход пред една пред полицайите. Защото като спреш, това преди месеци, това е първата кола в София с 6 осмици. Или с 6 цифри. Ма гониха по улиците, жена ми е свидетел, Балкани фърчат зад мен да питат какъв е този номер. Викам, обадете се на вашия министър, той ще ви каже. И като казах на двама-трима така, и после реших, че те ще ме спират през час. Нали? Как ви сега? Кажи по радиостанцията. Да, чест и чао. Така се случи. Благодаря. Добър вечер. Първо искам да ви кажа, че не съм вярвал, че съществува българин като вас, което малко или много да края на всеки млад българин, че смисъл мечтите се постигат. И много ми е интересно, въпросът ми е как вие виждате смисъл ваша представа в България след 20 години? Аз мисля, че България ще е прекрасно място. Настръхвам когато казвам. Искам да ти кажа, че има и още такива българи като мен. И се познаваме. Тук трябва да... Благодаря ви, разчувствахте ме буквално. Тая вечер тук трябваше да бъде Пламен Бобоков. Обаче, понеже да е по-млад от мене, но е със същата енергетика. Като чу от Сашо, че ще си говорим на тема "Що България?" и нали, останаме тук, това беше темата, и кидам. Следващата среща ще го докарам този Бобоков. Това е на Приста Ойл и на Момбат собственика, младия брат, те са двама брата. Българин Тадръгът. Собственик на първия частен музей в Русия. Това са сериозни хора, има и още доста. Аз на Сашо ще му подам един списък, да кажем, с 30-40 човека, които са много интересни събеседници, много успели хора и не са конюнктурни. Нито са политически обвързани. Нито са. Не знам за масони, може и някакви да са. Братата не ги знам точно. Има смисъл да останете в България, повярвайте. Защото шансовете навънка има ги, обаче тук възможностите са повече. Само при положение, че денонощно, поне докато сте млади, после не може денонощно. Но да кажем, че в дълъг период от време трябва силни, големи усилия. Отговаряте се на въпроса, какво искате да правите, и след това концентрирани усилия в тази посока. Няма начин да го успеете. Добър вечер.
един технически въпрос. Вие бачкате много пред Бога. Как ви остава време за семейството и по-точно как в това малко време има здраво семейство и хора, които ви подкрепят? Благодаря. Коректен въпрос. Бачкам много, ама аз съм везна и имам мярка. Което значи, че за мен по-важно нещо от семейството ми няма. Аз съм така устроен, че ако нямам мир, спокойствие, любов и уважение в семейството си, се чувствам ужасно. Този филм съм го играл. За радост успявам да намеря време, уикендите да бъда с семейството си. Вечер си изградих навик не правя такива служебни вечери, но служебни обяди. Защото без тази работа няма как да мине. Бизнесът в България се прави по-скоро на маса, отколкото библиотеката. Поне да сега на този етап е така. И мисля, че се опитвам да балансирам. Вероятно Бояна ще каже дали успявам, но имам запазени територии в рамките на годината, които са изцяло на семейството ми. Аз боготворя дъщерите си, едната малката спи толкова в колата, другата е тук, тя е воевода, учат в френско училище и двете пътуваме в чужбина. Вече втора година сме на яхтата ни в Гърция и ги учат там да фърлят въжета, защото аз съм си капитана, да се разберем. Другите другари, дето си купуват яхти и стоят отзад и ги е страх да фанат руля, окей, това е друг тип релакс. Аз съм си капитан, аз си карам лодката, имам си един помощник капитан. Децата ми свикнаха с водата, свикнаха с организацията на лодката, това не е майтап. Жена ми, която не мога да плува, прекусява с мене Адриатик и други такива работи при 6 бала Валерия, нали? Просто си е забавно. Забавно и помолих жена ми, ако умръзне живота с мен, да ми каже. За което преди да се оженя за нея, всъщност ние се оженихме след като тя ми роди две деца. Защото и двамата бяхме категорично против брака, защото смятаме, че той ограбва хората. Аз преди да... Жена ме от Пловдив родом, преди да се оженим, така, не има и 3 сватби. Нямаш се женим, няма. И после като казахме аз 3 пъти, нали, просто да може да си бъде както трябва. Тогава и купих един апартамент, преди да се оженим в Пловдив и казах: Муцка, заповядай, за да не се налага никога да живееш на сила с мен. Ако ти се наложи да живееш на сила, да имаш къде да отидеш, а не да се притесняваш, че да, сега тук ще търпа някакви идиоти. Няма за какво да се търпат идиоти. Ай, сега пак масони ги няма. Си билета от Нарича Брансън Върджин да летите около Земята? Не, беби, няма нищо никакви в момента. Присъствие, кротко, нямам този филинг. Нещо не ми е... Не съм го почувствал. Ма виж, аз съм демоде. Нали съм от боженци, бе знам. Аз съм по-земен такъв, по-прагматичен. Не обичам излишни разходи, без да съм циция. Уважавам парите. Те винаги са ми подредени в портфейла или в това. Да, не обичам излишни разходи. Така ме учил баща ми. Плюс това ме учил да степенувам нещата. Да. И никога няма го забрави. Сега мога да ти кажа как мирише една топка. Имаше едни топки, гумени, бели на черни шестограми. Не знам дали някой си спомня от вас. Аз знам как миришат тези топки и как, като се ударят в земята, какъв е звука. И не мога да изпъркам. Защото, като съм бил в 3-ти клас, помниш ли? Вървяхме по главната улица в Бургас и аз, това е дата 10 септември, и аз виждам тези топки и се залитам по тях и казвам: баща ми, тая топка молец се струваше 4 лева 55 стотинки. Той ме погледна и вика: виж, след 4 дена почваш училище, сега ще купя чанта, пък другото лято топка. Идваше ми тая чанта да я изям с зъби. На това училище изобщо да не стъпя и спомислих, че баща ми изобщо не ме обича. По-късно разбрах за кое става въпрос. Не, че е нямал възможност за 24 лева и 55 стотинки да ми купи чанта и топка. Нещата не стоят така. Китарата, аз съм си музикален, но това си пее и си свира и да, свирих на акордеон преди години, да.
и се научих да свиря на китара. По-късно, след акордеона. Но казах, ако искаш, ти го разкажи, но понеже е така, малко по-експедитивно, защото хората имат и купони, трябва да учат. Просто му казах, знаеш, аз научих да свира и на китара. Той каза ми, ти от други ден можеш да научиш да свириш на флейта, аз акордеон съм ти купил, научил си се да свириш, сега като си научил да свириш на китара ми, иди си изработи парите и си ги купи, аз съм 6-ти клас. И аз казвам, окей. Намери ми работа. Леле, като ме пусна в Българ плотни неща и... Чудо! Изпотроших се ръцете първите 2 дена, но успях. И спечелих 54 лева. Но не, пари това бяха сериозни пари. Взех парите и отидах и пикнах всички китари в магазина, които съществуваха, защото аз ще си я купувам. Това беше най-хубавото нещо, което ми се случваше в нея година. Тоест, усещането да постигнеш сам, а не да имаш очаквания. Нямайте очаквания, хора. Нито по отношение на приятелите си, нито по отношение на близките си, по отношение на никой. Защото очакването е онова, което те кара да бъдеш неудовлетворен от онова, което някой е направил и то не е по твоята представа. Това е целият филм в този живот. Поне аз, това е моят филм. Добър вечер. Аз имам 2 въпроса. Единия е, споменахте кризата. Ако се сбъднат лошите очаквания и тя да бъде доста лоша и в България, окей, да не стане, но да. Въпросът ми е, стартираш бизнес в тези условия. Имам предвид не стартираш като вие да стартирате нов бизнес, а по-скоро някой от нас да стартира нов бизнес от нулата. И вторият ми въпрос е, вие самия бихте ли инвестирали в идеята на някои от тези хора в тази зала и съответно при нормални условия и при условия на криза? Ще почна на втория въпрос. С удоволствие бих инвестирал в умна идея, която е добре премислена, добре претеглена. И ако финансовият въпрос е единственият, който не позволява на човек да реализира идеята си, ако аз преценя, че тя е състоятелна, то е много лесно решено. Първият въпрос. Криза, какво да правим? Окей. Ще ви кажа какво да не правите. Което е пак 50% верно. Със сигурност real estate го забравете в момента. Със сигурност бизнеси, които се нуждаят от дълги пари, ги забравете в момента. Защото парите ще поскъпват, защото не е ясно кога на къде отива. Виждате какво става. Това е 2,3 трилиона долара изсипани в... Това е на национализация, бе, колега. То е! Значи, четем Маркс, както се казва. Е излишно, обаче, не е излишно. Не е излишно, да. Има и умни неща там казани. Ами ще кажа, правете или луди неща. Луди. Защото в такъв момент хората, всички са в стрес. Дайте се разберем. Значи в такъв момент хората какво правят? Ядат, пият, купуват си бижута, часовници, скъпи неща, защото така мислят, че защитават парите си и се оглеждат като гърмяни зайци. И всяко едно нещо, което е интересно, те биха го поели. И не е много скъпо. Това, което е свързано с храна, с услуга, там ударите ще бъдат по-малко. Даже може да се окаже, че ще излезем с по-голям ефект и след кризата. Това, което е свързано с дълги инвестиции, не го правите. Сега да купувате имоти и да правите апартаментчета, с които усрахме цялата държава, нали? Аз не възсъветвам. Сега да започнете индустрия, да, въпросът е колко е капиталоемка и колко е луда. И дали сте си направили маркетинга предварително, кой ви е пазара, кой ви е таргета и какво с целите. Ако всички тези и как ще ги оцелиме. Ако всички тези въпроси ги зададете, по-скоро няма страшно, нали? Но като млади хора съветва ви, вие не сте и много устойчиви, сигурно още. Задръжте 6 месеца. Ако някой пък толкова има с напращяла идея, ще му дам визитната си картичка, да е готов съм да му отделя време да сподели тази идея. Ако чувствам, че тя е коректна и ако сметките излязат, ще ги правим заедно, готов съм да си поговорим.
Само ви моля, нали, от уважение към мен, от времето ми, хубаво премислете да не ми дойде някой с някаква... Все пак, нека се уважаваме. Аз уважавам вас, вие да уважавате мен. Здравейте, исках точно това да попитам в времена на смут и на криза. Всеки един от нас предполагам, че има идеи и някой друг вече е развил. Но точно тези, които се чудят да развият идеята си, например в момента дори не са тук, могат ли да вземат пари на заем от банка или от някой човек като вас и да се опитат сами да гонят интереси? Да кажем, имат знанията, имат идеята, нямат парите. Какво бихте им посъветвали точно в този момент? Тези 6 месеца, те ще отминат окей, но ако той не е готов и следващите 6 месеца също са трудни, тази идея след време замира. Значи това е младежки ентусиазъм, но облечен в една много разумна роба. В момента реалният бизнес е в стрес, защото той ще понесе най-големите удари. И ако хора, които имат финансови възможности, трябва да го впечатлиш с някаква тотално добра идея, за да рискува и да скочи в битката. Банките, съветвам ви, не опитвайте в момента. Аз съм VIP клиент на Raiffeisen Bank от 12 години. Нямам големи кредити, това забравих да ви кажа. Кредитите. Ще ти отговоря на въпроса. Никога повече, отколкото сте парите в джоба. Разбрахте ли ме правилно? Защото всичко се случва. Има един принцип, който е много важен. Вземи кредит тогава, когато не ти трябва. В противен случай, сега ще видите какво става. По морета, Балкани и други такива места. Ще бъде чудо в най-скоро време. На твоя въпрос, банките ни идеи. Аз съм VIP клиент на Raiffeisen Bank. Преди 2 седмици се обаждам на Момчил Андреев, изпълнителния им директор, и му казвам, дай ми 500 000 евро, оборотни средства да си купя малко повече часовници и бижута за сега, нали, коледни празници, нови години. В принцип се дигат продажбите доста. Той ми каза, да, разбира се, ама нещо вземи мрънка. И казвам, какво мрънкаш сега, какво става? Абе ти сега, нали, разбираш тая криза, ама всякакъв залог, викам, ти от мен залог? Нещо не разбирам. Ами, правилата от Виена са други. Внимавай. След 2 дена ми връща някакъв негов служител, който даже не го познавам, предложение. Не, да ми дадат 300 000 евро, а не 500, колкото съм казал, че ми трябват, срещу залог на стоката и ипотека на магазина. При което аз имах чувство, че съм бръкнал в контакта. Му се обадих на Андреев и му казах, извинявай, ти изглежда забрави, че аз имам 5 милиона евро мои собствени средства в твоята банка. Благодаря ти. Нещата са много затегнати в момента. Значи покрай сухото ще гори суровото. Затова аз ви съветвам следващите 6 месеца умната. Така ми е казвал баща ми. Умната, което значи по-кротко. Това е моят съвет. Ако смятате, че идеята ви ще остарее за 6 месеца, може би има и такива идеи. Ами, намерете подходящия човек, който може да ви разбере. Може би аз съм един от тях, но аз също съм консервативен в подобен период, защото не трябва да нарушавам принципи. Не трябва да отъняват резервите. Не трябва кредитите да надвишават кеша. Не трябва дълги инвестиции, които съм планирал в началото на годината, предимно в real estate сферата, аз трябва да измисля как да ги балансирам. И сега изобщо не ми е весело и не ми е време да чуя една гениална идея. Защото все пак и аз съм човек, разбираш? Трябва да ти дам от времето на жена ми, тя не е съгласна. Как има въпрос? Добър вечер, аз първо да благодаря за откровеността. Аз имам такова прочитан. Заедно да ги задам? Заедно, разбира се. Добре, значи първият въпрос е, понеже казахте, че сте занимавате се с различни бизнес сфери. Като навлизате в нова сфера, сам искате да научите спецификите и да навлезете навътре или по-скоро разчитате на екип, на
на хора от областта. Втория въпрос е, понеже... Това е първи. Да, това е първи. Втория въпрос. Понеже споменахте за Робин Шарма и по принцип, особено в Щатите, Робин Шарма, Кови, въобще цялата тази област на практически занятия, свързани с така наречената приложна психология, доста добре развита индустрия. Смятате ли, ако сте си мислили някаква нощ, ако сте били буден, че в България има база и основа за такава индустрия в момента? Чак индустрията доста силно казана. Какво по-точно да има? Какво конкретно за България виждаш в тази посока? Чисто... Индустрия, как? Не индустрия. Значи чистия сервис като обучение, семинари, всички тия мотивационни... Да, пазар. Дали по-скоро... Как да кажа, майндсета не... Начин на мислене на хората е подходящ, за да има пазар за такива семинари, обучения и въобще в тази насока. Тя не забравя въпросите, защото първия мисля, че го забравя. Значи няма още база, върху която да развиваме подобен тип индустрия в България. Мисля, че хората тук е драматично. Значи все още си говорим за ядене, за Бентли с газови уредби, за... Пак на лизинг, нали? Няма как, нали, в момента, в който чалката се вее като байрак, наркотиците фърчат като за световно и човек кара наистина, да кажем, Бентли с газова уредба. Какво искаш от това? Значи, вие сте хората, които вероятно като минат 20 години добри, тогава по-скоро би могло да се случи. Кажи ми първия въпрос, защото го забравих. Първият въпрос беше като сменяте бизнес сферата, дали само навлизате или разчитате на екип от специалисти? Аз съм единакъв. И искам да знам това, което ще правя, как изглежда. И съм единак, за да дам моя характер на това, което правя. Окей, и третия въпрос е личен. Защо се разделихте с първата съпруга? Коректно въпрос. Причината е една основна. Тя беше тази зодия, която аз тогава не знаех, че не може да живее. И за да не присвучи, че съм нетолерантен към хората и към зодиите, аз съм много толерантен човек, към религии, към зодии и всичко останало. Ще кажа, че тази зодия е подвластна на железния си егоизъм. Всички сме егоисти, но там е драма тази зодия. И на меркантилността си. Аз не можех да допусна, понеже бившата ми съпруга беше от едно изключително бедно семейство в България, което за мен никога не е имало никакво значение. Баща ми е свидетел, той знае. Мен това не ме интересува. Знаеш, що са жени? Аз сега ще ти кажа. Пак бях джентълмен. Катастрофирах 83-та година. Много тежко. Пак за да бъда джентълмен. Навръх рождения си ден 14 октомври. Нямам да казвам за какво, но пак ходих да изпълнявам дълг на някого за нещо, защото той бил дошъл с някакъв професор от София и не знам какво би останало. Аз трябва да отида да купя алкохол в тези години, защото алкохол нямаше, за да мога да чувства добре. Навръщане бях командир на бригада. Джурница. Навръщане към лагеря, катастрофирам, как ми се отрепах, само аз знам. Не знам също. Хората, които видяха колата, казаха, че такава катастрофа без жертва няма. Аз имам само един бед. И тогава всички ме изоставиха в нея години, нали сещаш това е? Комунизъм. И бившата ми съпруга, тя беше бригадирка в лагера, тя застана до мен. И аз си казах, окей, честно е това, коректно, почтено, аз ще жена с теб. Тя каза, ти си говорил глупости. Не, ще виж. Тя беше 2 години по-голяма от мене. Тя завърши университета, отиде да учителства някъде, не знам даже къде. Аз завърших. 2 години по-късно отидах, казах, хай. Това беше целият филм. Разбираш? И по-късно, когато аз започнах да печеля пари, парите и разказаха играта. Меркантилност тотална. Аз не мога да живея с такъв меркантилен човек. Няма как.
Защото аз не съм такъв. И затова се радвам, че жена ми е един земен, скромен човек, пък и аз внимавам да не се получи така, че финансовите ми възможности да ликвидират децата ми, жена ми, родителите ми. Това е безумие. Това е онова, заради което не мога да правим тази индустрия в България. Защото парите за сега, те не са средство за производство за повечето хора. Те са цел. По-точно, те са самоцел. И след това, ако не демонстрират това, че са спечелили някой лев, то не им е сладко, да не го заспът. Това е лев. Да отиваме към финала на нашия разговор или да се пожелаем следващата среща. Не ви пресирам. Бих искала да ви попитам как спирате парите да влизат в душата ви и до каква степен принос за това имат литературата и журналистиката, от които сте тръгнали? Благодаря за въпроса. Със сигурност имат значение и литературата, и семейството ми. Аз все пак съм израснал в семейство на интелектуалци. Баща журналист, майка учителка. Парите никога не са били самоцел в моето семейство. Никога. И явно там е тази закваска. Няма да крия обаче, че когато спечелих първите $3000, непосредствено след, даже преди да спечеля 57 000 лева, пак съм забрал, окей. Аз ще качих пеша живеех тогава в Ловчикова от Обана в един апартамент. Качих се пеша до 6-ти етаж, не с асансьора. За да не падне асансьора да потурча парите. И бих казал, че тогава съм имал такова отношение към парите, каквото имам днес. Но явно, филологията, ценностната ми система, възпитанието ми, всички тези работи са се натрупали и за мен парите са средство за производство. Не обичам да губя пари. Приятно ми е да ги печеля, но по-приятно ми е с тях да правя от нищо нещо, което ме прави мотивиран. И те хубави неща да носят доход, който пак да инвестирам и пак и да видим до кога. Разбира се, че може. Темата с каузата е много важна за мен. Аз съм генерален спонсор на ансамбъл България. За мен България трябва да има друга визия. Сегашните политически мъже няма да могат да изработят, колкото и да им помагаме. Дано следващите да имат тая възможност или тая настройка да разберат, че България в момента не се промотира по никакъв коректен начин в Европа. България е една от най-древните страни в Европа. България е осеяна с културно-исторически паметници, на които едва страни ще почнат някакво внимание да обръщат. При това зиро. България е страна, в която има 600 минерални извора с ликовити минерални води, с 5000 литра минерална вода на самоизлив. Секунда. България е страна с климатични зони, които другите страни нямат, не могат да имат и няма да имат никога. И по тая причина римляните са се ликували армиите тук. Що не са ги ликували в Румъния? Това са неща, които нашите политици не оценят. Ние имаме прекрасна земя. За нея да не говорим, че баща ми е болен на тема селско стопанство и е прав, че съсипаха всичко. И това му е болка. Но няма хора, които да имат кауза. А каузата е не да откраднеш, а да направиш нещо, от което тази общност, наречена държава, има нужда в този народ. Само богати хора могат да правят тази държава. И такива млади като вас, дето имат хъс, защото аз вече не съм същия. Преди 20 години можех да карам, да кажем, 2500 км без само да спра до тоалетната и газ. И слизам и почвам и влизам в битката. Сега не мога.
Сега като мина 1000-1100 км и усещам, че почва нещо да нагъне. Значи, вие сте хората. Някакво заблуждаваме, че ние сме много умни и докато почнем да правим бели по столовете, трябва да управляваме нещо, както си мислиха комунистите. Няма такъв филм. Значи, това е симбиозата между опита и вашата енергия. Затова се трудно да останете тук. Аз вярвам, че ще се промени България. Вярвам, че след 5 години България няма да е в това политическо статукво, което е в момента. И вярвам, че след 5 години ще почне бързо развитие на България, ако не принудят европейците да го направим по-рано. С полайни, да накарат, защото ние явно няма да можем сами да се разберем. Добър вечер, предпоследен въпрос за вечерта. Някой друг. Преди малко казахте, че никога кредит по-голям от парите в джоба. Предполагам, че това е моят съвет, но какво бихте посъветвали хората, които примерно нямат много пари, а искат да стартират бизнес и пари за стартиране на бизнес знаете, че трябва, било то за офис, за персонал и така нататък. И в тази връзка, как стартирахте вие в началото, в самото начало, как направихте сделката с хартията, как платихте на човека, от кого трябва да купите хартията, за да продадете после и така нататък? Платих в куфър ми личе, защото тогава банковата система не работеше, но платих толкова колкото трябва и си взех моите пари. Елегантна сделка беше тази с хартията. Много елегантна. Добре, че он ме излъга с календара, иначе щях да бъда невнимателен и да пропусна сделката. Явно се изморих. Кажи ми първи въпрос. Изпуснах. При положение, че много хора нямат никакви пари, как да стартират? Виж, ти каква собственост имаш? Аз лично... Камерата. Дребна собственост, в смисъл... Каква? До 10 000 лева. Твоя лична собственост? Да. Родителите ти каква собственост? Имат някаква собственост, апартаменти и така нататък, но това... А ти собствен нямаш? Не. Може да си позволиш до 10 000 лева да теглиш от банката. Това е положение. Или да убедиш банката, че идеята ти е гениална. Няма да мислиш за офиси и за служители. Те идват след това. Ти не можеш да структурираш един бизнес с офис класа, с секретарка с Бентли без газовора. Как я мислиш там? Значи, почни стъпка по стъпка. Ако искаш да стигнеш далече. Ако не искаш да стигнеш далече, мечтай за това, няма как да стане. Повярвай ми. Или трябва да изпереш някакви пари, но ще ти поискат. За кой ги переш тогава? Затова тръгни степ бай степ. Мисли себе си. Ти с кой искаш да се занимаваш? С какво? Не ми прави. В принцип с компютри се занимавам в момента, IT бизнес. Добре. Аз не съм добър в тази посока. Не съм аз човек. Но трябва да измислиш нещо гениално. Като моя оргазъм, например. Това услуга ли? Услуга ли? Ти измисли нещо в IT посоката. Нещо, което да е топ. Просто тези неща са така в улицата, знаеш. Най-прости неща. Най-сложните са най-прости. Номера е да се зададеш въпроса, какво точно искаш и как да го направиш, кое е нужно на хората, защото търсиш пазар. Дали е вафли, дали е IT, какво се казва това? Продукт, дали е оргазъм, все едно. Важно е да видиш кой е продукт, кой е пазар. Кой ти е продукта и тогава можеш да намериш всякакъв вид финансиране. Ти с какъв проект искаш да започнеш? Колко голям? Колко голям? 50 000, 100 000, 200 000, 5 милиона, 10 милиона, колко? В момента не мога да кажа. Ето, което си кажеш, тогава може да водим разговор. Какво искам да направя? Аз ли съм това? И как да го направя? Като си зададеш тези въпроси, тогава въпросът с парите, той се решава така. Защото и банка може да отвори едното око, пък такива
хора с свободни средства в България има достатъчно, които не знаят какво да правят. Разбираш ли? Не знаят. А свободни средства има колкото искате, колкото може да си представите в национален и в световен. Добрите идеи и въпросите, кои сме, кой искаме и как да го постигнем. Това са такива базисни въпроси, които после идва бизнес плана, ма не оне, дето ги пише там по книгите ни. Оне е въпрос, дето дал коро, взел коро. Да видим за какво става. Благодаря за отговора. Само да довършите за сделката с хартията. Хартията е перфектна сделка, брат. 50 хиляда. Много питаш, той е жив и здрав. Степан Еремян, собственика на Корея, пред едно време някакви вестници такива. Нямаше хартия. Нямаше хартия. Това беше моят шанс. Че като се сгромоляса системата и се разбазика цялата държава. И хартията, просто аз журналист, не знам какво става, виждам каква е хартията, знам, че няма хартия на пазара и се обаждам на Степан Еремян, викам, ти с тези вестници, какво правиш, бе? Той вика, мани, ще спирам. За какво ще спираш, бе? Ами няма хартия. Все едно, че ме хлеб ми... Викам, бе, а пари има ли? Пари, колкото искаш, ела в Пловдив в офиса, 2 куфара с пари. Викам, идвам. Чакай първо да видя хартията, отивах на складовете на гара Искър. Това е точно Слатенската борса вляво. Има едни складове там на печатни. Идете да ги видите, сигурно там са още, ако не са ги застроили нещо. Сложих мой човек да стои пред склада, след като видях хартията. Пипнах я, видях колко рулона е, видях каква е ширината на рулоните, защото има значение за този бизнес. И му казах, не мърдаш от тук, докато не се върна. Отивах при директора, значи, пак съм си търговец, му вика, виж, ще купя хартията, обаче ще я закараш, докато точка в България ти каже, аз това влиза в цената. Ана погледна така си директорски поглед, вика, бе, транспорта да е проблема, бе, ти дори си други пари. Чакай, сега седи мирен, че дойде работа. Отива в Пловдив, куфари с пари, човече, ти разбираш? Куфари с пари. Пари има, хартия няма. Аз съм на среща. С куфара, с Степан Еремян, охраната чака, камионите чакат, натварихме хартията, дадахме директора цената към завода плюс негова комисионна договорна предварително, да и разликата си остана в мен. Благодаря ти. И аз благодаря. Аз пак тега към моята черга. Как се прави честите на България в днешни дни? Какво е вашето отношение към мошенниците, политиците? Получавате сте някакви заплахи, ако казвате да правите бизнес? Тя споменахте Маджо за Девин. Споменахте, че сте осмици за министър, познавате с този човек, приятели ли сте? Как спряхте да се заплатите да сте чисти? С много зорове, човек. Познавам целият андерграунд. Познавам и цялата политическа класа. И нямам бизнес с никой от тях. Приятели ли сте? Не. Аз имам много малко приятели. Както пее Георги Христос, стигат ми 2-3. Защото този танц го играх, дето всеки познат, си мислих, че ми е приятел. Оказва се, че това въобще не е вярно. Мислил съм си, че имам страшно много приятели, но се оказа, че аз съм имал познати. И затова, когато бях на 33 години, Иличък, добре, че е тук да ви кажа, когато ме напуснаха всичките ми познати, които не са ми били приятели, защото малко преди това, моите първи 2 съдружници, аз пътувах до Германия да купувам стока с пари в брой. Какъв риск съм поемал, само аз си знам, изобщо нямам идея. Нищо, че на унгарско-чешката граница ме пита митничара, пари имаш ли? Викам, да. Колко? 1 200 000 марки. То замръзна. Ама аз съм ги изнесъл официално от България с бордеро, с документ, с всичко. Той е къде вида. Показвам очаните. Той е къде. Българска мафия! Това са реални неща. Това са реални неща. Но когато на 33 години разбереш, че като се върнеш от Германия след такъв круиз, ти кажат 2 ти партньори, знаеш какво?
и трябва да напуснеш фирмата. Тримата сме по 33% и там, 34%, няма значение колко. И аз казвам, хубаво. А що? Те викат ми, защото решихме, че е по-хубаво да делим на две, отколкото на три. Аз бачках като вол. И знаех, че те не могат да правят това, за което става въпрос. И казах, окей, колко време ми давате да си взема стоката, част от стоката, която имаме, да си разделим парите и да си ходим? И те не викаме, 3-4 трябва, дай се разделим. Добре, други вика, утре. Така го лепнах, че аз не съм и много кротък, той баща ми знае. Ходих едно време с по-големи от мен, те ма биех. Обаче аз като дръпнах малко, до един. И после опашка имаше пред къщи, кой с счупена ръка, кой с счупена глава. Ема такъв е въпросът, не може за мен да ме бият. В този смисъл, на 33-та ми годишна, като се разделих с тези хора, и те обявиха, че Шарлопов вече е аут. Аз бях подготвил дипломатическия клуб вечеря за 100 човека. Познати. Дойдоха 3. Ти имал ли с такова чувство? И знаеш какво направих? Изпих една бутилка водка, казах на сервитьорите, служете ми това плато с черен хайвер, сьомги и 2 бутилки водка, запалих си колата и отидах къде? Бургас. При кого? При него. Пристигнах в 3 часа сутринта и му казах, ставай, имам рожден ден. Ще пи. Когато преживееш такова нещо, на другия ден сутринта мислите са коренно различни. Повярвай. Не можах да разбера за кой е този химикал, но окей. Страхотна аудитория. Аз не знам дали съм ви дал нещо, но вие на мен ми дадахте със сигурност енергия да продължавам напред. Ако е живот и здраве, Сашо и тая прекрасна госпожица, че да забравим това. Ти имаш шашва с вида си, защото страшно те харесвам и това ти забравим. Страхотно си. Ако те преценят, след време бих могъл да се срещна с вас отново. Койтанък, но крадец не съм. Със сигурност. Благодаря ви още един път и желая ви приятна вечер.